Куба – съвети за здравословно и безопасно пътуване. Планирате ли пътуване до Куба? Въпреки, че Куба е красива и завладяваща дестинация, важно е да сте наясно с някои съображения за здраве и безопасност преди да тръгнете. Първо, нека поговорим за ваксините. Въпреки, че не са необходими задължителни вакцинации за пътуващите до Куба, добра идея е да се уверите, че вашите рутинни вакцинации са актуални. Освен това, CDC, който е Център за контрол и превенция на заболяванията, препоръчва вакцинации срещу хепатит А и Б и ТИФ за повечето пътуващи до Куба. Трябва да се консултирате с вашия лекар или туристическа агенция за конкретни препоръки въз основа на вашите индивидуални здравни нужди. Що се отнася до често срещаните здравословни проблеми на туристите в Куба, стомашно-чревните проблеми като диария са най-често срещаните. Това може да бъде причинено от замърсена храна или вода, така че е важно да внимавате какво ядете и пиете. Придържайте се към бутилирана или пречистена вода и избягвайте купчетата лед и чешмяната вода. За да сте подготвени за всякакви здравословни проблеми, които могат да възникнат, добре е да носите със себе си основен комплект за първа помощ. Трябва да включва артикули като превръзки, антисептичен крем и болкоуспокояващи без рецепта. Куба е дом на различни насекоми и животни, които могат да бъдат потенциално опасни, включително комари, които могат да пренасят болести като треска денга. Не забравяйте да вземете със себе си репелент против насекоми и да носите дълги ръкави и панталони, ако ще прекарвате повече време на открито. Една популярна дестинация в Куба е град Хавана, известна със своята цветна архитектура, ретро автомобили и оживена музикална сцена. Докато разглеждате Хавана, не забравяйте да отделите малко време, за да посетите историческия площад Плаза Виеха, да опитате част от местната кухня и да изпитате жизнената култура на този уникален град. В обобщение, ако планирате пътуване до Куба, не забравяйте да се консултирате с вашия лекар за вакцинации, внимавайте какво ядете и пиете, носете основен комплект за първа помощ, предпазвайте се от насекоми и други потенциални опасности и посетете някои от невероятните дестинации като Хавана. Като вземете тези прости предпазни мерки и се насладите на всичко, което Куба може да предложи, ще имате здравословно и безопасно пътуване и незабравими спомени. Гледайте всички епизоди на Туристическа аптечка на codehealthplay.bg.